Първият ни събеседник е Менда Стоянова. Тя е мажоритарният кандидат на ГЕРБ в Пловдив и е на второ място в пропорционалната листа на партията на Бойко Борисов. Водач на листата е Иван Тотев, който е лидер на ГЕРБ Пловдив. Третото място се заема от заместник кмета на район Северен Стефан Дедев. Добър ден, госпожо Стоянова. Добър ден. Това, което знаем за вас е, че бяхте допреди 2-3 години директор на НАП в Пловдив, след което отидахте в бизнеса. Кажете ни нещо повече за вас. Моята биография е относително скромна. Основно аз съм икономист по професия и трудовия ми път преди всичко е преминал в структурата на данъчната администрация, където от нейното създаване преди 3 години, преминавайки през всички длъжности от инспектор, накрая бях директор на териториалната дирекция в Пловдив. През 2006 година в началото напуснах системата и от тогава съм в частния бизнес, имам собствена консултантска фирма. Се занимавам с това, което знам, мога и съм правила цял живот, само че от другата страна. А защо решихте да се захванете с политика? Знаете ли, по принцип не съм имала намерение да се захващам с политика, но мисля, че е изключително важно България да се развие гражданското общество. И това още повече така се задълбочи като убеждение в мен през 3 години, когато съм в частния бизнес и когато се срещам с много бизнесмени, мои клиенти, виждам техните проблеми с администрацията, с законите, с цялостната нормативна уредба, с отношението, ако искате. И смятам, че гражданското общество е изключително важно да навлезе в политиката, да бъде контрольор и коректив на политиката. И затова всъщност се включих и в Сдружение ГЕРБ, защото на практика аз съм един от основателите на гражданското сдружение. За съжаление, обаче в България явно гражданското общество, ако няма политическо представителство, не може да направи нищо. Така се оказва. И поради тази причина реших, че ако искам да направя нещо, макар и мъничко полезно, което смятам, трябва да мина през партия. Това беше хубаво, че уточнихте, че вие потърсихте част от партията, която ви привлича и харесва нейната програма, не партията е предпочела вас. Кажете как си представяте предизборната битка, мажоритарното ви участие в изборите. България за първи път след Великото народно събрание ще се води такъв тип мажоритарна битка. Една част от кандидатите вече са ясни. На Коалиция за България е Стефан Данаилов. Емил Кошлуков разбрахме, че ще води листата тук. Това е последна номинация но това няма значение. Вижте, за мен е така голямо предизвикателство това, че съм мажоритарен кандидат и огромна отговорност. Отговорност и пред ГЕРБ, местната структура, която ме предложи, и пред софийското ръководство на партията, което в крайна сметка одобри моята кандидатура, но отговорност и пред всички мои колеги, познати приятели, които ме познават и съм имала контакти с тях през всичките тези години. И за това ми се струва, че в крайна сметка този мажоритарен елемент ще бъде много важен. Значи, може би за първи път, ако ние не го поручим сега на тези първи избори мажоритарни, ще може да увеличи доверието на хората в парламента, в народните представители, т.е. народен представител да не е мръсна дума, както на практика се получава в момента. И затова се надявам нещо такова да допринеса в кампанията. Искам и за тази кампания да не е негативна. И при всички случаи, това, което ще бъде моята част от кампанията, то ще бъде само и единствено позитивно. Надявам се и останалите конкуренти, да ги нарека, също да разсъждават като мен. На какво залагате в тази кампания? Повече на срещи с хора или на медийна кампания, на влизане в диспути? Тук дължа едно уточнение. Стефан Данаилов е водач на листата. Доктор Баташки е мажоритарният кандидат на Коалиция за България, но в битката за Пловдив влиза и Милен Велчев, с когото вие работихте, докато бяхте директор на НАП Пловдив. Имате дори и професионален спор, в който може да влезете с него. Вижте, моята професионална сфера е икономиката и в крайна сметка
доктор Баташки, моите уважения, но той просто е в друга професионална сфера. Но с Милен Велчев? Ако ние с него говорим, може да говорим за общи принципи и така нататък. Друг е въпросът Милен Велчев, с когото наистина съм работила през времето, когато той беше министър на финансите. Аз бях директор на Пловдивската дирекция. Да. Така. И има, разбира се, неща, по които може да се дискутира. Има идеи от нашата партия ГЕРБ, които можем да дискутираме и с него. Но аз смятам, че не бива да се задълбава в детайли. Най-важното е хората да видят в народния представител, за когото ще гласуват, един човек, на който могат да му имат доверие. Да знаят, че този човек е честен, че до сега в житейския си път не е направил нищо нечестно, не е предал никого, нали? И затова могат да му имат доверие. И отидайки там, той наистина ще защитава техните интереси. Аз мисля, че е много важно срещата с хората. Значи медийните изяви правят популярна личност, физиономията, което също е много важно, нали? Аз не съм Милен Велчев, който 8 години на телевизията, на националните телевизии. И хората не ме познават като физиономия, може да ме познават като име. Но срещата с хората, директният контакт с хората, в който ти можеш да покажеш кой си, в който наистина можеш да кажеш какви са твоите идеи, какви са твоите принципи, да чуеш техните очаквания, мисля, че са най-важното.